Днес ще ви представя част от зимната ни колекция, която е в момента до минус 50% намалена. Един комплект в зелено, който е намален от 45 евро на 25 евро. Отвътре е подплатен. Свитчър худи с джоб и долнище, което не е много широко, право е. Спортно елегантен екип. Горницата е като риза с копчета, също е така подплатен. А панталона е с ръб и в долния край е с цепка. Цената е същата от 45 евро, е намален в момента на 25 евро. Класически изчистен пуловер от вискоза в няколко цвята. Намален е от 30 евро на 20 евро. Тъмно синьо, виолетово-лилаво, един ето такъв, кафяво с оранжево в комбинация.